Така, здравейте отново. Това е вече изчистеният лаврак. Значи при добре изчистен лаврак е хубаво да няма никакви вътрешности, включително и хрилете, защото те горчат при обработката му, т.е. при изпичането на самата риба. Люспите, ако нямате подръчни материали, с супена лъжица се изчистват също доста лесно, но като цяло, за да ви се получи вкусен лаврак, който да не горчи и така нататък, е хубаво да няма никакви вътрешности. Ако случайно попаднете на магазин, който продава неизчистена риба, тя просто се корми по средата по дължината на самия стомах и ето тук стоят хрилете, те се вадят много лесно. За почистването на люспите няма нужда да ви обяснявам по-нататък, то е почти елементарно. При този лаврак ще му сложа лимони в самата вътрешност, плюс пресен девисил, който подхожда много на рибата, на всяка риба, не само на тази. След което ще го изпечем в фурната и ще ви обясня за уасаби пюрето, как точно да ви се получи пухкаво и хубаво пюре.